В специално изявление на Европейската комисия се посочва, че блокът се надява Пхенян да се въздържи от всякакви по-нататъчни действия, които биха могли да засилят регионалното напрежение и да участва в преговорите за разрешаване на кризата. Санкциите на Европейския съюз срещу Северна Корея датират от 2006 година и са част от международните усилия за прекратяване на програмата за ядрено и ракетно оръжие. Припомням, че севернокорейският лидер Ким Чен Ун ръководи изстрелването на ракетата Хуасон-14, която според експертите е способна да достигне до Аляска. Академията по отбрана на Северна Корея заяви, че тя е достигнала височина от 2802 км и е прелетяла 933 км. Тихоокеанското командване в Съединените щати потвърди теста и заяви, че става дума за наземна ракета с междинен обхват, летяла в продължение на 37 минути преди да се върне в Японско море. Според Вашингтон, изстрелването не представлява заплаха за Северна Америка. Изстрелването се случи, докато американците се подготвяха за отбелязване на Деня на независимостта, принуждавайки президента Доналд Тръмп да призове Китай да действа, за да прекрати тази глупост веднъж завинаги. От своя страна, Ким Чен Ун заяви, че тестът на междуконтиненталната балистична ракета на Северна Корея е било, цитирам, подарък за американските копелета в Деня на независимостта.